Господин Спасов, важна победа за Царско село по пътя към влизане в Първа лига. Вашия коментар за срещата днес, малко по-изнервен матч, като че ли се получи? Ми, нормално да изнервен, да играем в надежда срещу Локомотив София. Локомотив са от претендентите по принцип за Първа лига. Един изключително сериозен клуб. Нормалните неща преди такъв сериозен матч. Мисля, че беше много оспорвано с поделени моменти през цялото време. Едно първо слабо по време за нашия отбор, според моето разбиране за играта. Изключително слабо. Позволихме, нали, така и ситуации на Локомотив пред нашата врата, където можеше да открият резултата и по съвсем друг начин да се развие матча. И вече след промените, според мен, второто по време, влезахме по съвсем друг начин, изглеждахме много по-добре, създавахме първи гол в ситуация 100%, не отбелязахме. Локомотив също имаха своите моменти силни през второто по време, моменти, казвам. Но след отбелязването на нашия, на първия гол и единствения гол, мисля, че тогава вече те рухнаха и не можаха да си поверят до края, че могат да обърнат мача. Вече според мен там контролирахме нещата до края на мача. През първото по време вашите футболисти имаха претенции за ДУСПА. Видяхте ли добре ситуацията? Не. И вашия коментар? Не съм я видял, не искам го коментирам, защото в крайна сметка те имаше не само една ситуация. По-добре да не критикувам по такъв начин съдите. Те са го свирили, са както са го видяли това нещо. Имаше телевизия, повторения. Нека те да кажат, нали, ситуацията. Вече водите 4 точки пред един от основните конкуренти, ЦСКА 1948. Разликата пък между вас, Арда и Локомотив София, още по-голяма. Очаквахте ли още в началото на трупата е подобен аванс и това ще ви успокои ли до края? Не, наистина не очаквах такава разлика в първите 5 кръга. Също не очаквах и такава, нали, толкова добър старт от наша страна. Но все пак това е благодарение на собственика. Предоставя ми отлични условия, вземи необходимите футболисти и всичко беше наред. И нещата е горе-долу. Нали, не горе-долу, ми нормално върват в момента. Това са основните неща. Мисля, че взехте 8, да. 8 футболисти, мисля, че взехте. Как толкова бързо те се приобщиха към състава? И да, какво да ви кажа, аз преди малко също казах, отбора ни не е перфектен все още. Много, според мен, според моите разбиране, има още много добрия футбол, нали, да играеме, но пък играеме сърцато, добре са подготвени момчетата, вярват до край, търсиме гола, опитваме се да пресираме през цялото време, нали, атакуваме през цялото време, играеме открито на собствените терени, на чуж терен, така че това са нещата, които ни помагат според мен в момента и този колектив, който почваме да създаваме, нали, с победите, естествено и момчетата почват да си вярват повече, почват да ставаме наистина един отбор. Аз мисля, че след няколко месеца вече ще бъдем много по-добър отбор, отколкото в момента. В допълнение на въпроса на колегата, след добрия старт на Царско село през сезона и победата днес срещу пряк конкурент за първото място, може ли да се каже, че вашия отбор става фаворит номер едно за място в втория? Ние сме фаворити, естествено, ние сме с 5 победи от 5 мача. Естествено, че сме фаворити, ние в началото не сме крили, аз никога съм крил, че имаме претенции да влезем и да бъдем първи в втора лига. Сега нещо друго, ако се случи, окей, но в момента сме първи, всичко е наред, фаворити сме в момента. В никакъв случай не смятам да се отпускаме, да подценявам нито един матч, нито един отбор. Следващия матч ни е с Балчик в събота. На собствен терен и очаквам един адски труден матч, сериозно ни казвам. Балчик са много опитен отбор, познавам ги перфектно, прекрасно ги познавам и знам, че ще бъде много трудно и затова даже веднага след мача предупредих футболистите да няма кой знае каква е еуфория и просто да завършим този цикъл от 6 мача с 6 победи.